Още една причина, поради която е добре да си помислите дали и как желаете да станете търговец и да регистрирате своята фирма и да стартирате своя бизнес, а не всъщност да правите бизнес без регистрация на фирма. НАП и НОИ са държавни институции, както всички знаем, които така регулират данъка, осигуровките и изобщо всички тези процеси. Това, което прави впечатление напоследък е, че те доста са се раздвижили, както нали, така на жаргон се шегуваме, и всъщност са много бързи. Това, което ми се случи, един познат ме потърси така доста притеснение и сподели, че последната година и половина бил имал доста пратки, които всъщност са засечени през Speedy и през Еконт. Всъщност това са как да кажа, пощенски парични оператори по своята същност. Наложения платеж е съответна финансова операция, пощенски паричен превод, и на практика те са длъжни да информират НАП и НОИ за всички тези пратки и всички наложени платежи, които всъщност се извършват, когато се изпраща и получава съответна стока. Така, това, което е нали, в конкретния случай, то има пратки за доста солидна 5-цифрена сума в последните няколко години. И макар да се опитваше така да ме убеди нали, и мен, и съответно НОИ и НАП, няма как това да бъдат само лични вещи. Всички знаем, че когато си купуваш, продаваш и така нататък лични вещи, едва ли става въпрос за повече от 10, 12, 15 пратки на година. Всичко останало е реално търговия и бизнес, просто той е прикрит. Ако не искате да се занимавате с ревизионни актове от НАП и от НОИ, с доста сложни, дълги, неприятни проверки от тях, то това, което ви съветваме, наистина да си помислите много добре в какво да вложите своя ресурс, дали в това да се обяснявате в проверки или всъщност да развивате бизнеса си. Оставям този въпрос към вас и отговора всъщност е ценното, което исках да ви накарам да се замислите и да си отговорите на този въпрос.